канала ми. Аз съм Ванеса Богоева, за тези, които не я познават. Аз съм Вана Иванова. И днес съм с Какаванчето. Ще снимаме Съм, не съм. Не се. Така, малко е притеснена, но ще се отпусне. Така, преди да започнем клипчето, искам да благодаря на всички хора, които отделиха малка част от времето си, за да ми пишат такива хубави и позитивни съобщения. Много се радвам и много ви благодаря, целувки. Така, започваме с кои въпроси? Добре, дайте. Тук сме си приготвили... Съм, не съм. Да, съм, не съм. Не знам дали се гледа на камерата, но сигурно се гледа, надяваме се да се гледа. Ако не чета? Да, защото мен ми е трудно четене, нали знаеш? Добре. Ще ми се смеят пак хората. Яла ли си нещо от земята? И аз съм. Ама не си спомням кога. И аз. Ама сигурно съм. Да. Добре. Съм. Много ми смешно. Целувала ли си се с момиче? Да, много стоп. Много ясно. С Андриана Митрийска и Мария Спасова. Много стоп. Венето къде е остана? И Венета, но повече най-много с Андриана. Да. Значи съм. И аз съм. И аз. Ама и в Испания май съм се целувала с момиче. Кой бе? Не знам, че с едно момиче. Исках много да се целувам с момиче, не знам защо викам, да пробвам да ви мога ми харесва, да. Мога да смена така, къде няма нищо лошо. Съм. Говорила ли си сама? Аз non-stop че си говоря сама. Въпреки, че ме малко срам, защото ще ме помислят за Буда. Ти добре ли си? Съм. Участвала ли сте... Ще го изрежеш. Така, Участвали ли сте в училищни боеве? Не съм иначе. Не, аз не съм, много искам някой да си тепа. Не, аз не съм. Не съм иначе. В смисъл, колко години, коя 2 съм учила в България, да? Не съм иначе, не. Не, категорично не. В спорове, да. Нали, така, но в бой, да попадна в боите в училище, не ми се е случвало. Никога не са ме арестували. Ама арест под какво смисъл да се задържиш в... Да, бе, да те задържиш. 24-ка, бе? Да. 24-ка не съм лежала още. Аз не съм. Да, но да не лежа. Ама... Нали, ходила съм много пъти в полицията. Да. Но хората не знаят, но не е нужда да знаете. Но не съм арестувала. Не съм. Никога не съм слушала ЗИС. Боже, чак исках да имам дискотека. Аз ако не гледа, да знаеш, ходили сме ти на участие. Да. Да не гледаш. Аз не съм пейска гема на учител. Пращавайте целувки, аз и се. Никога не съм си правила фалшив профил. Това искам да си честна. Добре. И аз съм. 5-6. Аз не знам нищо колко фалшиви профили. Не. Значи искам да обясня, правил съм си фалшиви профили, за да следя бившото си гадже, защото ме блокираше, нали, нон-стоп от неговия профил. И беше много интересно какви истории качваше. И затова си направих фалшив профил. Но иначе за други хора не съм следела така, смисъл, не ми е било толкова интересно да се бъркам. Или? Не. Не. Значи съм, ама само за бившото гадже, да знаете. Аз няма да казвам. После ще ви посна една снимка някъде тук из клипа. Да видите тук нашето гнездо, местенце, да видите какво представлява. Обаче аз нещо съм крива. Никога не съм пикал в морето. Съм. И аз. Ама като съм била малка, сега вече не смея да го правя, нали, защото ме е срам. Но като съм била по-маничка преди 2-3 години, съм правила и да, пикала съм. Няма да давам, но съм пикала. Да. Никога не са ме заплашвали. Май не съм. Да, бе. Мен Не съм. страх от мен. Мен са ме заплашвали. Бившо гадже и хора така, непознати, особено в Инстаграм много. Сериозно. Но не обръщам внимание. Никога не съм нарушавал закона. Съм. Ама не в това убийства и такива неща. Да, бе, някакви по-леки. По-леки? Била ли си в полицията, я кажа тук? Не. Ти си скромно момиче, оправо. Не си като мен, бунтар. Аз съм.
Никога не са ме гонили от заведение. Не съм Не знам дали са ме гонили. Абе, не съм обърках. Мен май съм ме или не съм. Не съм. Ама съм между това и това, защото не знам. Не съм. Шупра. Не казах ли, че снимам? Следващите въпроси. Ама сега сигурно ще ми такова, нали? Уоу! Защо са така толкова мръсни? Я избраш. Не съм. Ей, ти го пипна с пръста! Де, ще... И сега как ти гледам аз? Как ще гледам, извинете? Вижда ли сте? Ама сега знаеш какво сигурно ми се... Слагаш ме. Не те. Стига. Чакай и това да и това. Ще ми избрижа телефон. Между другото, стойката на камерата ми се счупи и сега снимам пак с телефона. Ама виж как ми се отърцява това. Нищо. Така, да Виж ме сърбим, също се карам с него. Ох, да не дава Господ. Крала ли си някога? Не съм. Добре, аз съм крала. Не съм правила на големи... Удар фрило? Не, удар фрило съм... няма шанс да се признавам тук, защото... Така. Но да знаете, ако ме видите в някой магазин, пазете се от мен. Да не стане нещо гав. Не, базикам се. Иначе, да, правила съм някакви дребни кражби. Съм. Изневерявала ли си? Не съм. Не съм. Нямам смелост да изневеря на някой. Аз няма на кой. По простата причина, че не искам и те да ми изневеряват и затова не правя такива неща, в принцип. Не, как беше? Не правя това, което не искам на мен да ми направя. Да. Така ли? Да, точно. И затова не съм. И дано да не ми се случва. Но някой път мога да отмъстя на някой, да изневеря. Ходила ли си на тоалетна на публично място пред хора? Не съм. Аз съм. В гората. Като ходим на палата, къде да ходим. Верно бе. И това пак е на публично място. Да, значи съм. Съм и тук зад коли съм пикала и така в Сандански ми се случи да ходя така на един паркинг. Много ми се пикаше, знаеш какво беше, много ми се пикаше. И не тръгвахме, смисъл, още седехме там. И какво беше станало? Да, и се наложи. Обаче после осъзнах, че той е така паркинга отгоре, отдолу има парк и отдолу имаше хора, разбираш, и камери. И умрех от срам. Ама нищо, там никой не ме познава. Ако ме познавате, здрасти! Целувала ли си се на първа среща? Съм. Некой идва. Нищо. Да не е моят човек. Не, да дойде. Ме искат. Ходила ли си без сутиен? Съм. Навънка не съм. Аз съм ходила. Знаете ли колко удобно? Препоръчвам ви да го правите по-често. Чувствате се все едно на свобода. Ето, съм. Това беше всичко от нас за вас. Надявам се клипчето да ви е харесало и да напишете отдолу под коментарите Ванчето да се отпусне малко повече в клипчето, да може да снимаме повече с нея, защото много е срам. Ако ви е харесало клипчето, дайте по един палец нагоре, абонирайте се за моя канал и също така долу под коментарите може да оставате идеи за клипчета, които ще са ви интересни. Чао! Обичайте се много, бъдете по-добри! Целувам ви!